които ще помните в някакъв стих, да, за че море. На първо четене. Които сте играли, нека тук тренирам. Защото не е близко. Знаеш паметните за вас. Не, паметните за мен се остава мачът на 13 август, 67 година, когато за първи път играх в първия състав, срещу ЦСКА. Това ми беше първият матч. Вкарах и първия си гол. Стадиона беше пълен. Усещането беше много емоционално. Много други мачове съм играл, но този си остава за мен най-важен. Дали ми шанс и пътя за развитие по-моему. Ами малко трудно, нали, така, да, като седнем така с приятели да разговаряме, излизат едни факти, куриозни, някой път смешни, някой път тъжни, така че не мога да кажа кой ми е най-любимия, но така в историята остават и така запомнящи са присъщо мачовете с Левски, където наистина се решаваше шампионската титла, а че там 78 година, като бяха тези мачове, 3 на 1 и така нататък. Това е, което мога да кажа, че това е въпрос. Yeah. За мен е матчът, който нали, най-така оставал съзнание, когато не съзнанието ми е, когато дебютирах с Ботев Пловдив. Докорен беше треньор и Марта беше капитан на отбора. Така играл съм доста мачо, съм решал Харал Луи, както и хората до мен. Но той ми е най-така, не си го спомням, тъй като Ботев бяха изключително силен отбор за времето. И аз преди две седмици преди това бях в дублиращия отбор и след една седмица дебютирах срещу този отбор, казах, че се кажа от Борев и Тошко Марев и други големи имена, хора, които дебютирах и играх с хора тогава, които до тогава съм бил само в агитката и съм скандирал името и в един момент четях на терена. Чувството беше на доста по-различно от един нормален мач. Така че това е с дебюта ми с Ботев Пловдив. Много на моето към тече. Това е година е била? Не, 89. Жори, твоя мач ли той предстои? Е, сигурно. Ще правиш тогава. Всеки помни дебюта, първия гол. С гол. Така в дербите с Спартак, мачовете Левски ЦСКА нормално и за мен тези мачове са ми така най-трайно са запечатали в съзнанието ми. Но мач с Спартак 5 на 0, първи ми гол срещу Литих 3 на 2, Штутгарт, това са мачове, които няма да забравят цял живот. И ти предложил Коле да витираш, така? Да. Не така, ами с Ботев Пловдив. И аз също Ботев, да, аз... Реально ти е във Варна, Ботев ли от Пловдив? Други въпроси?